Уважаеми колеги, благодаря ви за присъствието. Повода е предстоящото европейско първенство за мъже и жени до 23 години в град Самоко в петък, събота и неделя тази седмица, 15, 16, 17 ноември. Всъщност това е последният за годината най-голям форум на Европейския съюз по джудо. Специално за подготовката, състава и шансовете за класиране ще вземе думата старши треньор на националния отбор Георги Георгиев. По отношение на някои подробности относно участието на държави, отбори и така нататък, ще вземе отношение на спортния директор на Федерацията Петър Хобър. За нас това е едно изключително важно състезание от всяка гледна точка, тъй като сме домакини и за нас е национална стратегия да се представим добре, както като организация, така и като класиране. Естествено, за нас лично като федерация, големия проблем е, че това първенство, тъй като ние имаме опит, вече 40 години провеждаме турнира освобождение, световна купа, знаете, януари месец края, имаме вече две европейски зад гърба си, 2004 и 2010 година, но специално за това първенство изискванията на Европейската федерация са много сериозни и много капризни и свързани с много пари. И макар че в един момент аз лично, ако съм искрен, така бях разколебан дали ще успеем, надявам се да успеем да направим добра организация.